Здравейте! Честита нова година, хора! Дано да ви изпълнена с много неща. Сега съм подготвил един билд и естествено, нека видим интрото. Сори, хора, трябваше да не правя видео за половин година, да кажем. Но сега съм ви подготвил един билд, дано да ви хареса. И името на билда е Код за средством точно. Истинска средства малко мамбо. Сега видим какво имаме тук. Имаме 5 ръчки, които отварят тази врата. Но какъв е кода? Нека да видя в моите инвентори. Имал съм една книга. Я да видим. Код от собственик. Оригинал. Добре, да видим. Читане. Код за врата 1, 3, 5. Да видим. Има предвид първа, трета и пета. Отвори се вратата! Хора, това ще правя. Между другото, аз писах книгата, ако някой не се сетил. Хора, сега ще ви покажа какво ще ни трябва. Вратата ни ги гледайте, те са примерни. Значи, за този туториал ще ползваме да го вържем към желязна врата, но този точ, който ще е накрая, ще може да го вържите навсякъде. Може да обърнете сигнала, като сложите още един точ. Добре, нека да почваме. Както казах, ще го правим с 5, но може да довършите ето така и да сложите тук. Но в нашия случай ще се придържаме с 5. След като е казано, слагаме на първите 5 блокчета така. Слагаме малко левари и слагаме където си искаме точно. Само трябва да запомним местата им. Защото те ще са правилните ръчки, които трябва да натиснем. Между другото, не ви казах как работи точно с точове. И дори да натиснете грешната ръчка, независимо, че сте изправили първите две, много ще се заключи. Това е недостатък в други билдове, но го прави по-голям. Тъй че, виждате, херобранката Алекс може да измисли всичко. Слагаме желязна врата и, както се казва, вуиля! Избираме си ръчките. Виждате, отваря се, дори да снем някоя друга. Не работи. Ето за този точ ви говорих. Ето за този точ. Това ще бъде за днес. Надявам се да ви е харесало. Така, лайкнете и се сабскрайбвате за канала ми. Естествено с камбанката, за да не пропуснете. Между другото, каквото виждате зад мен, това бяха първите 5 части, с които почна канала ни. И само да ви кажа, че той днес, когато снимам на 1 януари 2025, навършва точно 9 месеца. На денят на шегата беше пуснат. Не е шеговит. Вижте колко сме минали. Между другото, ако искате първите 5 части като свят, може да ги намерите в Planet Minecraft, отидете в 5-та част на видеото, където съм сложил линка. Това ще бъде за днес, както казах. Пожелавам ви хубаво изкарване на новата година. Чао и до нови срещи!